Аз отчасти ще повторя част от вашия въпрос, на който не беше отговорено, но малко предистория. Служебното правителство прави процедури за текущ ремонт и поддръжка, но не стига времето да приключи тези процедури. Новия кабинет възлага проверка на тези процедури, тъй като, цитирам, по 8-те обявени обществени поръчки за възлагане на нови договори са налице ограничителни критерии и изисквания, чрез които се създават предпоставки за незаконосъобразно, непрозрачно и неефективно разходване на публични средства. Това е заявено от министъра на регионалното развитие. След това следва прекратяване на поръчките за пътни ремонти на служебната власт с избраните изпълнители и обявяване на нови с основен критерий за избор най-ниска цена. При висящи дела Агенция пътна инфраструктура прекратява поръчките през месец юли 2023 година. Това решение е обжалвано и отменено като незаконосъобразно от КЗК. Новото ръководство на АПИ не обжалва решенията на КЗК и те влизат в сила. Междувременно АПИ пуска нови търгове за избор на изпълнители. След като решенията на КЗК за избор на изпълнителите по обжалваните поръчки влизат в сила, следва новото им прекратяване през октомври 2023 година и съответно обжалване пред КЗК. Агенция пътна инфраструктура обаче бърза да изпревари КЗК и на 11 декември 2023 година изненадващо издава ново четвърто решение, с което отменя собственото си висящо пред КЗК за прекратяване на процедурите за споменатите две обособени позиции за Североизточен и Северен централен район. В тази връзка въпросът ми е по кои договори и по коя процедура се работи в момента. Благодаря. Колега Стоянов, господин Рунов, вие ли за отговор? Да. Благодаря за въпроса. Имате предвид по кои договори се работи за областите Варна и Добрич? Ако говорим конкретно за Варна и Добрич, се работи по ново сключените договори. Да. От 11 март. Се работи. Говорим за Варна и Добрич. Ноември месец няма сключени договори за никакво поддържане. Тоест, старите договори са изтекли, те нямат ресурс и на практика са прекратени. Поради тази причина са сключени договорите за областите в Северен централен и Североизточен, без да се изчака решение на КЗК. А по отношение, да, точно това е била причината, защото трябва да бъде осигурено зимното поддържане. Ние всички знаем, че най-големите снегове и най-голямото така, зимата всъщност дойде ноември и декември. Но ви преди малко споменахте. Да. И малко споменахте, инженер Ланов, че за тези две области, Варна и Добре, че си имало действащи договори за зимно, а не си. Точно така. Да? Точно така. Да, си идва зимата, но си има действащи договори. И точно трети път не отговаряте на въпроса, но това е друга тема. Аз отговарям много ясно. Не, защо са тези двете области сключени договори? Нищо решение съдебно. Защото управителният съвет е бил подведен. Защото са подадени, предложени са. Дадени са доклади, в които е предложено като цяло, нали, да бъдат разглеждани двата района.